здравейте, пак ги палим, но така, сега ще направим по-дълго. 20. Сега Тачи ги пали, де. После ще гърмим Айде. картечница. Да. О, гледайте. Само гледайте долу. Пате! Човек, това ви казвам, нали хора? Да. Ето я там седи! Буквално си имаме с приятел. Сай! Хора, това е уникално, ако вие сте го направили, не знам. Следното. И аз снимал за YouTube! Сега е. Готово! Аз мога още. Давайте, аз мога още. Няма да бързате да се приближавате. Нека да си истина. Хора, здравейте, но ние продължаваме с видеото, да знаете, това не е като миналия път, защото приятеля ми показа как да се увелича секундите, защото това са първите нива. И така, другото видео ще гърмим обаче една картечница. Ама чакайте го скоро.